Точно 6 часа и 30 минути е продължила операцията по превръщането на зала Колодрума в полева болница. Войните от 110-ти логистичен полк са завършили учението, което е било съвместно между Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи и Община Пловдив. Всички особености и все пак на някакви епидемиологични изисквания, изисквания за така максимални условия за карантиниране и така нататък, и също други изисквания, свързани с транспорт, с състояние, с местоположение, беше избрана тази зала. На територията на Колодрума са разпънати 300 легла с всички спални комплекти. Мястото е било избрано, тъй като отговаря на всички изисквания за полева болница и е в центъра на града. Може да се обслужва лесно от спешна помощ и други медицински заведения. Ние предвиждаме най-тежкия вариант. Така че ако утре се наложи, не дай си Боже, и се случи, да може по-лесно и по-плавно да се поемат нуждите и да може на максимално голям брой хора да им се откаже помощ, а не така, както виждаме в други държави, дори не им се обръща внимание. Към момента не се предвижда там да се слагат апарати за дихателна реанимация. Идеята е зала Колодрума да приема болни от COVID-19, които да бъдат карантинирани. Залата ще се използва, ако се изчерпат леглата под другите болнични заведения в Пловдив. Това е първи етап, който виждате. До петък ще има между леглата, всяко едно легло ще бъде самостоятелно, ще има паравани. Всяко едно легло няма да има допир с друго легло и ще има отделен вход. Такива са изискванията. Има санитарни възли, има, както казах, има офиси, които ще бъдат използвани. Оказва се, че тази зала е отговаря най-добре и най-близко до болнично заведение в полеви условия. Персонала се определя от Министерството на отбраната или пък от Националния център, нали? Не се определя от, специално от мен. Аз имам болница, за която отговарям с необходимия персонал, с подготовката за евентуално поемане на, като всички болници в града и в областта, за пациенти с коронавирус. Междувременно от новия медицински щаб към Министерски съвет обявиха, че в цялата страна има 900 легла за лечение на болни от коронавирус, като за два дни те могат да станат над 2000.